Може да върнат проверките на КАТ от засада. Това предвиждат промени в закона за движение по пътищата, които бяха приети на първо четене. Не всички народни представители обаче са съгласни с някои от предложенията, които според тях са крачка назад. Като задължителното ползване на автомобилни гуми за зимни условия през зимата, мярка, която в интерес на истината само скандинавските страни, изобщо прибалтийските страни прилагат. И може би нещото, което така е също много спорно, е връщането на полицаите в храстите, така да го наречем условно. Тоест след една доста сериозна законодателна активност това да бъдат оповестени местата на замерване на скоростта, за да се предпазят от корупция водачите. Нали, сега се иска да се направи обратно стъпка назад, което смятам, че не би било редно. Предлага се изменение в наказателния кодекс, което предвижда затвор до 2 години за превишаване на скоростта с над 60 км в час. Може да се окаже абсолютно така добросъвестен водач да попадне под ударите на това, на тая хипотеза. Нали? Първо изпреварват един тир на място, където има ограничение 30, не виждате това ограничение от тира и в следващия момент трябва до 2 години да лежите в затвора. Нали? Нещо, което е необмислено. Тъй като престъпният резултат на едно престъпление не е самото каране, то трябва да има нарушен някакъв обществен интерес. От Патриотичния фронт водят преговори в Комисията по транспорт между първо и второ четене за отпадане на спорните изменения.